Здравейте! В очакване на празника на баба Марта сме ви приготвили едно интересно моделче на мартеничка, което може да изработите сами вкъщи. Но преди това ще ви кажа няколко позабравени, малко известни факти за този празник от нашето минало. През вековете хората забелязали, че месец Март е преломен месец с много променливо време, от което зависи бъдещата им реколта. Това променливо време те оприличили с променливите настроения на жената и така възникнал приказният образ за баба Марта. За да я развеселят, да я накарат да се усмихне и да приканят доброто време, жените рано сутрин ставали, почиствали добре домовете си и изкарвали на двора нещо червено. През оградата или през плодно дръвче те примятали червен плат, червен пояс или червена прежда. Нищо бяло не простирали в този ден, за да не падат слани и градушка. Не варяли нищо в този ден, за да не заври облак. И за да се предпазят от гръм, не извършвали никаква дейност, която може да наподоби звукът на гръм. Например, прането с бухалки край реката, такането също било забранено, защото красното на стана издава силен чукащ звук. Един обичай, който се изпълнявал в миналото и днес вече е забравен, се нарича мартуване. Подобно на коледуването, малки момченца и ергени се събирали на дружинки и обикаляли през цял в всички домове на селото, отправяйки благослови към стопаните за здраве и за плодородие. Те изработвали специални играчки, наречени марти или лястовички, като на дървена пръчка отгоре е прикрепена лястовичка, която при издърпване на дълга връвчица, увита около пръчката, имитира лястовичка в полет. По този начин децата символично поканват пролетта във всеки дом. С пролетното време, освен природата, се пробуждат и нежеланите гадинки, влечуги и бълхи, които са били напаст за предците ни. За да ги прогонят и да се отърват от тях, малките деца обикаляли селото с дрънчащите неки и викали силно: вън бълхи, Марта вътре. Палили се също високи огньове, които били прескачани от младите и от децата. Възрастните пък се приближавали максимално близко до него, вярвайки, че по този начин бълхите и тези неприятни гадинки ще избягат надалеч. Но най-интересният обичай за този ден, който се е запазил и до днес, и остава изработването на мартеничката, която представлява всъщност амулет за здраве. Време е да пристъпим и към изработването на нашата мартеничка. Ще ви покажем как може да си направите един интересен модел мартеничка – кукер. И така ще съчетаем двата празника в едно, подсилвайки магическата сила на мартеничката да предпазва и да носи здраве, с силата на кукера да прогонва злините. Първо, за да оформим тялото на кукера, ни трябва бяла прежда. Ще се придържаме към правилата на първо място за изготвяне на мартеничка, за това червеното и бялото си остават задължителни цветове. Ето така. Ще направим десетина ката, да стане по-плътничко тялото. Още мъничко. Може би вече. Хайде още два пъти. Така. Отрязваме. И ще завържем в горната част с пресукана бяла и червена прежда, мартеничка, която предварително сме си приготвили. Ето така. И така ще го оформим след мъничко главата на нашият кукер. Ето тук ще завържем с червена прежда.
си оставяме началният край малко по-дълъг, за да можем след това да завържем и няколко пъти ще усучим червената прежда около бялото тяло. Накрая, когато приключим, ще направим подравняване, но сега идва момента да си приготвим цветната прежда, която ни е харесала, за да направим нашия кукер. Тук ще прояви всеки творчество и ще покаже своите предпочитания, избирайки цветовете, които му харесват. Но не трябва да забравяме да използваме задължително червеното и бялото. Това са цветовете, които аз си избрах. Може да използвате 4, 5, 6 цвята. В случая даже съм взела, може би, и малко повече. И тялото на кукера, преждата я разделяме на две части и по средата точно поставяме това снопче с цветна прежда. Ето така. По този начин трябва да застане по средата и отдолу ще привържем още веднъж с червена прежда. След като сме привързали с червена прежда втори път и така сме направили кръста на нашия кукер, следва да поставим втория ред с ресни. В общи линии, ето това е цял така вида на кукера, който сега вече остава само да подобрим. Трябва да оформим кръчета надолу, като според вашите предпочитания те могат да бъдат сплетени на две плитки, ето както този, да стане по този начин. Аз в момента само ще ги завържа отдолу и когато приключим с това, ще подравним долната част вече на кръчетата. Сега вече остава да подредним отдолу кръчетата. Ето така. Погледна от моята страна. И същото ще направим и с ресните отстрани. По-хубаво е те да бъдат така по-разрошени,
все пак максимално да наподобяват истинския вид на кукера. Маничко само ще ги подрежем. Който иска, може да си ги направи по-късички. Може някой да си ги направи още по-дълги до земята. Това е въпрос на вашия, на вашата представа, на вашата фантазия. Като мартеничка може да се каже, че фигурката е завършена, но тъй като правим кукер, трябва да поставим нещо, което е задължителен елемент от неговата външност. И ние сме намерили едни заместители на чановете, които стоят на кръста задължително на кукера, с които той ще плаши злите сили да бягат надалеч. Ето това са нашите заместители на чановете, едни малки звънчета, които много приятно дрънчат. Ако в последствие тази мартиничка бъде поставена на вратата, ще издава много приятен звук при движение. Ще нанижим на червен конец с една игла. Тези малки чанове. Можем вече да украсим мартеничката с... Може да остане и по този начин. Можем и да продължим с украсяването, ако имаме желание. Зависи от материалите, с които разполагаме. Може да бъде поставена една паричка, защото на мартеничките в старо време е била завързвана монетка. Аз ще ви покажа една такава стара, която съхраняваме в нашия фонд. Ето една съвсем изчистена мартиничка, пресуканите бял и червен конец и завързана монетка за здраве, която се прикрепя. Също така много обичайно е да се прикрепи, ако имате малко люто чушле или пък скелитка чесънче, това са предмети, които имат така наречената апотропейна или предпазна функция, защото се вярва, че те отблъскват всички злини и лоши духове надалеч. На финала на моя кукер добавих един помпон, който да наподобява истинския кукерски чумбас. Ако искате, разбира се, може да го оставите и да изглежда по този начин, както ви харесва повече. Пожелаваме ви да бъдете здрави, повече усмихнати и до нови срещи!